Посланникът на Конфедерация Швейцария, нейно превъзходителство Мюриел Берсе Коен, посети Атепласт в Стара Загора, за да се запознае на място с изпълнението на проект Домино, по който българската образователна система получава швейцарска подкрепа за въвеждане на принципите на дуалното обучение. Старозагорската фирма е един от партньорите на професионалната гимназия по електротехника и технологии Георги Раковски във въвеждане на дуалното обучение. We really want to support the economic development and the growth of the enterprises here in Bulgaria. Ние наистина искаме да подкрепяме икономическото развитие на България и растежа на предприятията. Това, което се споделя от тяхна страна е, че има липса на образовани и подготвени кадри. Усилията на България да образова младите хора така, че техните знания и умения да отговорят на нуждите на икономиката са много правилни. Подобна е системата и в Швейцария и може би това е основна причина за икономическото развитие на страната. Schools and ministries, authorities have to work really together. Предприятия, предприемачи, училища, министерства трябва да работят заедно, за да обучат и образоват адекватно децата. Българо-швейцарската програма Домино наистина помага да се развиват такива взаимоотношения и връзки и се надяваме те да продължат и след края на програмата. На срещата присъстваха Софи Делесер, отговорник за България от страна на Швейцарската агенция за развитие и сътрудничество, Даниела Димитрова, програмен директор към Швейцарското посолство, Петя Евтимова, ръководител на проект Домино, Полина Златарска, член на екипа на проекта, Даниела Пашова, директор на професионалната гимназия по електротехника и технологии Георги Раковски и Олег Стоилов, председател на Търговско-промишлена палата Стара Загора. Домакините, представени от членове на ръководството на фирмата, Петя Динчева, производствен директор, Теодора Желяскова, търговски директор и Иво Жеков, финансов директор, разказаха за създадената при тях организация за обучение в реална работна среда на 7 ученици от 11-ти клас на гимназията. Те изказаха добрите си впечатления от учениците и високо оцениха проекта, като изключително полезен за ефективното професионално обучение. Освен Атепласт, партньор на гимназията по проекта Домино е и Мини Марица Исток, където работят останалите 15 ученици от дуалната паралелка. Олег Стилов представи останалите професионални гимназии от областта, в които е въведено дуалното обучение по проекта Домино. Той разказа и за други форми, насърчаващи професионалното образование в региона, като ежегодно провеждащата се областна панорама на професионалното образование и дните на отворените врати на професионални гимназии и фирми. Представителите на екипа на Домино споделиха, че Старозагорска област е водеща в страната при въвеждането на дуалното обучение, което се дължи на много доброто партньорство между професионалното образование и бизнеса. Гостите се запознаха с производството на полиетиленово фолио и различни видове опаковки в Атепласт, които намират пазари в целия свят. Учениците споделиха прекрасните си впечатления от работата и отношенията на работниците и служителите към тях и заявиха желанието си да останат тук на работа след завършване на средното си образование.